plaću večernice iskra ispo volejbol, istina, možda se meri me se da se za golemi odbori. Da. Нека да загубим не би загубили, може мача да бъде още по-спорно. Искаме се да не бъдем в ролята на отца, да сме лично на мен това ме отежи и аз съм човек, който му се примирява в такава роля. Но в момента реално са такива и трябва да се съобразим с тях и да продължим да работим по начин, който до момента работим, тъй като нашия отбор последния месец и половина наистина показва възходяща или по-скоро добра градация, от която започнахме на ноември месец, от който с 9 нови, но това са вече детайли, които не са за пред широка общественост. Аз мисля, че днес изиграхме един по-скоро не съм недоволен от усилията, които трябваше да реализираме в фаза атака, особено на транзишън. В ситуации, когато играхме на по-лоша топка, но там да бяхме малко по-адекватни. Много прибързахме и взимахме грешни решения. Си свършихме добре работата, според мен е в защита. Да, нямаме блокади като Килно, това не е нашата идея срещу добре организирана игра. Доста топки да стъпнем, обработихме защита и там, което трябваше да реализираме тези усилия в атака, не успяхме, което е пета, която трябва наистина да се нагърва повече самите състезателки и може да се живе в нашите крайни. Все пак смятате, че може да се за защита, като се оказва на тържава това, че това е последния гейм. Да, последния гейм реализира няколко аз, но това е стъпка, която го правя и на други отбори, но да, може би по-адекватно трябваше. Добре бяхме подготвени за този нейно изпълнение и трябваше да се справим по-добре тази ситуация, тя да направим в третия гейм. Но тя го направи в важен момент, когато беше една точка разлика за нас. Там се показа вече и класа на самия отбор. Но аз мисля, че не може да бъдем недоволни от нашата посрещане. Все пак говорим за загуба, говорим за това, какво е недоволен, но кои са позитивите от този? Има как да излезеш? Аз казах, че позитивите са, че специално чисто технически елементи, това, че ние добре работихме, мисля, на това сервис, добре насочихме, се опитахме така да изкараме жулата атака, да я запредниме и мисля, че в тази бърз защита се справихме на голямата част от начина. Трябва да променим. Смятате, че може да бъде все пак. Трябва все още да. Ние все още не сме изградили до край нашия стил на игра, все още сме чисто процентно на 50% от това, което трябва да играем. Все още има ситуации, които не четем правилно и не се справяме в по-сложни и по-различни ситуации, адекватно, чисто тактически, но това е нещо, което е нормално, като всички са. Ние имаме 9 нови състезателки, които всяка една от тях трябва да се адаптира в нашите изисквания като треньори към тях. Мислите ли, че с отбора на Штутгарт сме на едно ниво и там може да се надяваме за първа победа в групите на шампионата? Вижте, така не мога да изкоментирам нивото на Штутгарт, тъй като не съм гледал съм ги, но не съм така детално го разучавал, но едно е сигурно, че ще ядем всичко от нас и ще се подготвим по най-добрия начин този един месец, за да наистина така да се опитаме да спечелим матч.